Добър ден, уважаеми зрители! Навлизаме вече в периода на предизборната кампания. Започват големите обещания, започват големите приказки да се изказват по това как се развива България, как ще върви по-напред. От друга страна имаме едни 60% от хората, които не отиват да гласуват, което означава, че изобщо не ги интересува какво им говорят от телевизора. В този отношение се намираме в една такава разкрачена позиция. Искаме да бъдем демократична държава, а не отиваме да си изберем хората, които искаме да ни управляват. Не отиваме да ги изберем, после започваме да викаме, да излизаме на протести срещу онези, които са избрали другите. Нещо не е както хората в България и мисля, че това не е само по отношение на изборите. България в много отношения е слабият ученик в Европейския съюз. Това се вижда в показателите, които ние имаме, вижда се в жизнения стандарт, който така или иначе се повдига, но къде отиде Румъния с 30% пред нас? Къде отидаха другите страни, където всичко е нормално и си усвояват европейските фондове? На нас не предоставят субсидии в милиарди, и ние не ги използваме. Казвам ние, защото след като останат неизразходвани пари и те се преразпределят сред останалите страни от Европейския съюз, така ще стане. Парите, които ние не използваме, ще бъдат преразпределени. Никой няма да пита кой министър е виновен, коя служителка сбъркала там графите, кой взел пари, не направил нищо. Наказа ли го? Никой няма да ни пита за това. А ще кажат, България не е изпълнила своите ангажименти да усвои определени средства от европейските фондове, да дигне съответно жизнения стандарт на населението. От друга страна, ние като българи се поставяме едни условия, за да усвоим парите, които са в някои случаи не изпълним и по-нататък в предаването ще стане дума за това. Сами, както е казано, все пазим казана в ада, нямаме пазачи, нямаме никой, но няма излизане от този казан. И за това, и това предаване, нашето предаване Нови хоризонти, има и за тази цел малко да разбуди нашия разсъдък, да разбуди нашето гражданско чувство, че няма никой да дойде да ни оправи отвън. Сами трябва да си вземем съдбите в ръцете. Сами. Там, където работим, се правят безобразия. Да казваме, не бива така. Там, където живеем и всичко е заръното в мръсотия и ние нищо не правим за това да се изчисти. Включително пред дома си, пред офиса си не изчистваме, не изметаме. Да не говорим за това, че се вземат, получават се помощи, примерно да дам пчеларите, за пример, дават им се добри субсидии вече в последно време, недостатъчни, но се дават и накрая те пак остават излъгани, пак не си получават цената пък на продукта, който трябва да продадат. Значи, има едни умници, които им пресмятат колко субсидия ще им дадат, колко те ще ли да спечелят и продължават да им държат цените на изкупуване на меда на 4,50. В България има десетки, стотици тонове мед, който е непродаден заради това, че има картел. И аз го казвам директно. България има картел за изкупуването на меда. Който успява да се продаде на частно по 9, по 10 лева, го продава. Останалите 4,50. 5 лева ако вземат, хвърля чапките. Уважаеми зрители, 5 лева струва вече един сандвич
виждам там в закусваната, където идват учениците от съседните училища, 5 лева сандвич. 5 лева 1 килограм мед. На фона на неизпълнение на програмите за развитие на селските райони като цяло. Значи имаме от една страна такива структури, които са направили така, че нямайки достъп до европейските средства, те да ги вземат чрез цената от тези, които ги получават, като им слагат ниски цени. От друга страна, ние пък имаме неизпълнение на оперативните програми, парите не достигат и до хората. Ето сега ще ви покажа този абсурд. Извинявайте, че започвам така малко нервно, малко. Но сега като видите таблица едно, аз съм я показвал и друг път, как няма да станете нервни и вие? Айде да покажем сега таблица едно, за да видите по програмата за развитие на селските райони от предвидените 4 милиарда 860 милиона лева за развитие на селските райони, за проекти, за благоустрояване, за повдигане жизненото равнище на хората, за регионалното развитие, ние имаме неусвоени 3 милиарда и половина. Чуйте, 3 милиарда и половина от 4,900 не сме използвали. 29% са получените пари от Европейския съюз. Как няма да се ядосвате? Вие подгответе, подгответе едно такова предаване. На 10-та година от програмния период. 10 години, 3 милиарда и половина не използвани. За селската програма и за рибарството вече малко се повдига така процента, става 30%, но вижте къде са оперативните програми. Тези, които са оперативни програми за наука, за иновации, за конкурентна способност, за другите сфери, околна среда и регионално развитие, транспорт, така нататък. 76% вече сме получили парите от Европейския съюз. Общо, България не е получила до сега около 7 милиарда лева от европейските пари на 10-та година от програмния период. Благодаря за таблицата. Чувате ли? Хората са не дали парите 2014 година и са казали 2020 година трябва да ги усвоите. Сега сме 2023 година и ние сме усвоили, сме взели европейски пари за развитие на селските райони равни на 29%. От друга страна, имаме едно такова положение, при което има страшно доволни хора от програмите на Европейския съюз. Те са се научили да кандидатстват, да се получават субсидиите при своето развитие. Вече са развили цели отдели от специалисти, които стоят като пулт на в ядрена централа, всяка една лампичка, където и да светне, те казват, а червено тук закъсняваме със срока, зелено тук трябва да си търсим парите, тук вече е дошъл срока, ние пък да направим отчетите си, окончателните или пък междинни отчети. Значи хората се справят добре. Ето сега ще ви покажа на таблица 2 за какво става дума. И най-интересното е, аз съм го подчертал и друг път това, че имаме на таблица 2 ще видите сега едни получатели, вижте са синьо, от първите 8, това са такива получатели на средства по програмите за развитие на селските райони. Не изобщо. Погледнете в синьо от 8-те, 7 са в синьо, това са еднолични търговци. Еднолични търговци, които в някои от случаите са решили да регистрират еднолично дружество с ограничена отговорност, за да бъдат по-сигурни, че личното им имущество няма да бъде под заплаха и под запора и така нататък в времето. Еднолични търговци получават най-много субсидии в България. Само една организация има акционерно дружество в Свищов. Вече съм ви обърнал в други предавания внимание на факта, че 4 от тези първи 8 организации са регистрирани в Троян.
Защо в Троян? Аз не мога да се отговоря. Не мога да се отговоря и защо в най-плодородните така земи на България, в Добруджа, най-едрия собственик едноличен търговец, той не е, той е еднолично акционерно дружество, той получава три пъти по-малко пари от първия, който е в Вълчедръм. Което на мен ми говори следното, благодаря за таблицата, че във България всички така развития са в един ненормален вид. Излиза, че не обществени дружества, публични дружества, акционерни дружества, не кооперации, не така общо взето организации, ангажиращи повече хора в развитието на даден бизнес, вземат големите пари, вземат ги еднолични търговци, вземат ги лица, които са успели да организират така работите си, че да печелят максимално от европейските средства, което е добре за тях, но за обществото няма никаква полза от това. Обществото има полза да гледа едни ширещи се на 5000 декари и да разправят на децата си, момчета, на тези 5000 декара тук имаше няколко, 3-4 градини с овощни дравчета. Или пък ето там на другия баир, където са 2000 декара слънчогледовите ниви, там имаше лозови масиви. Е, това, нали, ще се разказва на нашите съвременици. Какво е правила България, какво прави и сега. Нека да видим сега таблица 3. Таблица 3, уважаеми зрители, ни показва как са разпределени фермите, земеделските стопанства в България според своят обем. Има вече такава система, която оценява, примерно с 5 овце, колко ти е големината на фермата, с 50 овце, колко е, с 10 декара овощни градини, колко е, или с 30 декара овощни градини и съответно попадаш в съответната част от стопанството в България и виждате, че голямата част от тях, голямата част от всичките 132 000, като изварите 12 000, остават 120 000, които се намират в първите 6. 120 000 ферми в България са с оценка до 50 000 евро. Значи, ние имаме вече едно ясно различимо разделение между едрите, сериозните стопанства в България и огромното мнозинство от малки, дребни стопанства, които преобладават в нашата страна. Благодаря за тая таблица. И на този фон, уважаеми зрители, аз бих попитал на какво се дължи това, че тези десетки хиляди, 120 хиляди стопани получават толкова малко субсидии. Коя е причината те да не могат да се развиват? Коя е причината да нямаме, примерно от тези 132 хиляди, да бяха поне едно 60 хиляди по средата? Да бяха поне половината да бъдат средни? Не. Огромното множество са дребни, малки ферми, които получават съответно малки субсидии. И смятам, че това е един огромен проблем в България, който иска своето решаване и това решаване е в ръцете на тези, които трябва да го решат. Това са самите производители. И не веднъж аз апелирам от екрана на телевизия СКАТ, обединявайте се, натискайте тези ваши, защото има десетки, стотици, те са стотици, така наречени браншови организации, които са всъщност организации на приятели помежду си, има 2, 3,
5 максимум браншови организации, които наистина са представителни, трябва да се обедините, уважаеми зрители, уважаеми производители, за да можете да поставите вашите искания там, където е необходимо. И сега, нека да преминем към това, което в началото започнах. За това, че в тая цялата организация, в цялата тая бъркотия разпокъсано се получава така, че едни хора, които са много така труда им е за уважение, те са самите, те са работливи като пчеличките, които отглеждат. Хора, които са виновни за това България да има високи добиви и някои да получават големи субсидии за това, че им опрашват техните полета и те се радват на безплатното опрашване. В сериозните страни това не е така. Не е така. Но така или иначе в България се е образувал един картел от няколко фирми, които имат правата да изкупуват и да изнасят мед. Дали го изнасят или го дават на веригите, това си е тяхна фирмена тайна, но те са няколко фирмите, които изкупуват меда и които държат монополно ниски цени и никой за сега аз и в Народното събрание и тук от екрана телевизия СКАТ съм апелирал за това България да се започне сериозна битка с картелите. Не може едни хора да работят, други да продават на трон. Значи 4,50 меда го изкупуват, 12 лева, че 15 лева има по лавките в магазините. Мед. Нека сега да погледнем какви субсидии се предвиждат за пчеларите в на следващия програмен период. На тези от тях обаче, аз ви съветвам всичките да тръгнете по този път, да отглеждат пчели по биологичен начин. Биопчели, биомед да произвеждат. Там има два периода, вие знаете. Периода на преход към биопроизводство и самия вече етап на производство на биомед. Преходният период обикновено продължава 3 години, може да е по-къс, много рядко, но обикновено е 3 години, може да стане и повече, време през което сертифициращата организация ви наблюдава как се справите вие с спазването на правилата, за да може вашия мед да получи съответните субсидии. Нека да видим сега на таблица 4 какви субсидии се предвиждат в съответните стопанства. Уважаеми зрители, сега някой се помисля, що трябва да отглеждам аз 80 кошера, като ще ми дадат 3200 лева на това да отглеждам 20 кошера. Ами защото самото развитие го изисква това да го направите, но така са решили от 20 до 80 да получавате тези пари, от 80 до 100, така, докато стигнете примерно едно голямо стопанство на 250 броя, да получавате 13 000 лева годишно. Но се дават на стопанство. Това го запомнете и то, ако сте в преход. Благодаря за тая таблица. Сега искам накратко само да ви покажа таблица, следващата 5, която е за площите, които, т.е. не площите, а за броя на семействата пчелни, колко пари ще получавате, ако вече сте регистрирани като биопроизводители. Благодаря и за тази таблица. И сега най-накрая ще ви покажа едно малко видео за механизма, по който една пчела жили или хапе. Покажете видео едно. Ето, вижте с това нейно жило, което има точно този вид, как пчелата навлиза в кожата на човека и съответно се пуска малко от отровата. Оставете я тая пчела, уважаеми зрители. Ето тя след като ви охапила. След това тя се върти, за да може да се извади жилото и да отлети от вашия пръст. Но ако имате достатъчно нерви и търпение, оставите да се отлети, вие ще получите съвсем малка дозичка и това ще е едно охапване. Но ако решите да я премажете, да я махнете и там остане жилото с една малка тарубичка, 10 минути можете да продължи после вливането на отрова и да получите голям ток. Благодаря за вниманието. Гледайте ни след новините на телевизия СКАТ.